Защото с напредването на технологиите, включително и в нашата сфера, която е монтаж на стъкла и дограми, бяхме дори задължени да въведем нов метод на изпълнение на задачата, защото сегашният метод е тежък, опасен и неефективен в дългосрочен план. За какво говорим? За да разберем това нещо, трябва всъщност да сравним двата процеса. Процеса по монтиране на стъкла и дограми изцяло ръчно, който е сегашният процес, или процеса с Robi Rent, който е почти напълно автоматизиран и в крайна сметка е доста по-ефективен. При сегашния процес първата стъпка е да дойдат дограмите на терен, вече остъклени. Кран вдига пирамидата, която носи целият този материал и я качва на етажа за монтаж. При варианта с монтаж на дограма с род, този процес е абсолютно същия. Крана взима пирамидата от камиона и вдига дограмите на етажа, на който трябва да се монтират. По същия начин вдига нашия робот и го качва на същия трес за монтаж. Втора стъпка при сегашния ръчен процес е демонтаж на стъклата от рамките. При варианта на Robi Rent този процес е ненужен. Трета стъпка имаме ръчно пренасяне на рамките до мястото за монтаж. Robi Rent пренася дограмите с робот до мястото за монтаж. Четвърта стъпка при сегашния процес е ръчен монтаж на дограмите чрез пробиване на рамката. При монтаж с робот и остъклена дограма, дограмите се монтират с тъй наречените котви, без да се пробива дограмата. Пета стъпка при сегашния ръчен процес – пренасяне на стъклата до мястото за остъкляване, до вече монтираните рамки. При Robi Rent този процес е ненужен. Шеста стъпка имаме остъкляване на рамките. При Robi Rent този процес също е ненужен, защото всичко е монтирано заедно. Седма стъпка имаме фини настройки на дограмата. При Robi Rent този процес също е нужен, защото всичките дограми са настроени в завода. Осма стъпка – полагане на монтажна пяна. При Robi Rent тази стъпка също така полагаме монтажна пяна. И двата процеса крият рискове. Няма как. Това е строеж, работи се с материал, тежък материал. Няма как да няма рискове. Какви са рисковете при сегашния процес, ръчния монтаж и при Robi Rent? При сегашния ръчен процес рисковете са повреди по рамката, повреди по стъклопакета заради цялото това пренасяне, което абсолютно крие рискове за травми и нараняване на работниците. И тъй като те са задължени да го правят това всеки ден, имаме намалено КПД на работниците в дългосрочен план. Рисковете при Robi Rent са да сме готови преди да заляза слънцето. Така, какви са резултатите? При сегашния процес имаме изцяло ръчна, дълга, опасна и тежка работа, като 2 или 3 души екип, майстори, по наши калкулации могат да монтират около 20 квадрата на ден. При Robi Rent този процес е почти напълно автоматизиран. Бързо, лесно и безопасно изпълнение. 2 души могат да монтират до 100 квадрата на ден, което е 5 пъти повече.